Аз не мога да мина от тук! Аз не мога да мина! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем трансформиращи състезания. Като това ще са първите ми състезания за годината. Как ще се справим, предстои да видим. Ако желаете още епизоди на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Това е на обиколка и то кратка, значи трябва да бъде... Това трябва да бъде на 2-3 обиколки. И аз трябва да си изчистя малко диска, бате, че то се напълни с всеки неща. Ау, чакай! Чакам. Сега новото начало, не знам дали ще го направя от първия път. Я го направиш. Между другото, то се свиква и почва да ти става много лесно. Еми, направих го грейт от първия път. Не, започвай в началото. Изчакай 2 секунди, 3 секунди преди да почнеш да даваш газ. Така винаги го правя 100%. Така, айде! Ефи ме как не съм влязал. Въй! Няма да... А, да, пуснаме. Мерси, мерси, игра. А, така. Пусни ме с няколко секунди закъснение. Чудесно. Бъди последен, монстъре. Вовеки веков. Последен ще бъда. И съм. Това ми е първото състезание за годината, нали знаеш? Знам. Трябва да започне с победа. Това ми е втори клип за годината на състезание. Абе, Томер, Джак, Мизерен, ами да, няма да игра това състезание. Аз съм забравил да карам. Отбивам някъде. Пич, не съм карал от 3 седмици някъде. Насине, откакто ти не си играл... От тогава и аз. Въпросът е, че днес всъщност цъкав малко. Първи трансформ за годината! Браво, бе! Какво ти даде? Няма да ти кажа. Сам ли искаш да разбера? Еми, ако искаш, пробвай се. Добре, даде ми хат 21, така че... Ще разбера. Да. И да искаш, и да не искаш. Оле-ле! Какво лелеш? А, виждам те, а не мога да ти видя колата. А, Грамадан! Каква кола да ми... Аз не мога да мина от тук! Е, това е! Няма да играя! Новата година тръгна на лош късмет. Завършихме с победа, започваме с... Безобразие. Така. Еми, каквото и да става, аз ако не ми даде... Не получих император, де. Нещо... Перфектно просто, аз нямам шанс за първите позиции. Ако завърша в топ 5, го считам за победа, не ме интересува. Последен съм. Аз съм 12. Оле боже! Чакай да ме настигнеш. Да, ще те настигна да знаеш с това нещо. Въй. Какво е нещото? Паундър е! Инфернус ми даде. Не бе, а ти не си сменил още? Да, чак сега! Леле! Еми той е далеч! Защото аз отдавна карам вече Емперъл и затова. Добре. Айде. Той има по два трансформа на обиколка. Като... Този първият ти е най-важен, защото е най-дълъг. Ако получаваш между другото добри коли в момента, ще ни не настигнеш, защото сме една огромна група от бавни коли. Да, виждам. Почнах да настигам вече. О, автобус ще поне не е автобус. Моето. Ето един моторист се яви. И ни мина като спрели. А, сега съм моториста, но съм с един от най-лошите мотори. Мерси, игра. Това ми е любимо да даде мотори да е лош. Добре, трансформа. Няма как 20 да съм. Докъде ще как изкарам? Балер ми даде. Незавиващ. Не! Твоето незавиващ, моето неспиращо. Комбинацията между незавиващо и неспиращо е най-добра обаче. Мхм. Но виж, сега поне ще мога да мина под дупката. Аз съм под дупката, дето ти не можеш да минеш. Сега аз съм те настигнал. Е, да, аз карах Имперър, брат. И сега съм с мотор, който не мога да завия и не мога да спре. Какво искаш от мен? Офудри има антинемата, няма да се занимавам с спирачки. Мале, хората са се обърнали тука. Имат да се обръщат. Линейки, глупости, айде де, къде е трансформа? Ето го. О, Осирис, yes! Е, ти си нереален.
и се завъртях. Не, днеска всеки път като получа супер клак, човек се завъртам. Всеки път, бе! Аз пак получих буклук. Не, не, не ми се играе така. Няма да приема да се завъртам с супер клак. Кога съм се завъртал с супер клак, че сега да го правя. Разбираш ли, не знам дали е, защото не съм играл отдавна, ама ще ме побърка тая игра. Не знам, не знам. Но аз съм с лоша кола. Франкенштайн. Аха, Франкенштайн. Можеше да е по-зле, честно ти казвам. Можеше да е много по-зле. Можеше да получиш Осирис и да се завъртиш на първия завой с него. Виж, поне стигнах до трансформа. Я да за видим. Осирис е само едно настигане ли направих? Една единствена кола изпреварих с Осирис. Аз минах около 3-4 до момента. Ми даде. А, чакай, чакай, чакай. Кажи ми, че това е... Няма това за къде е! Първите са много далеч. Ми... Да, брат, пиши ми името вместо мотора. Не мога да се сетя как се каже мотора. Апокалипс Дед Байт ти беше, беше. Аз получих бързата лимузина, ма е лимузина все пак. Аз съм много доволен от мотора, много е добър. Удари се, един добре. Един от най-добрите мотори в играта. Та, на това терен с мотор си господ направо. О, да. Знаеш как доминах бързо. Дори не го усетих, че влязах в него. Но пак първите нямат настигане, човек. Да, защото са получили само хубави коли. И ми даде панто. Пантото е бързо, ама не достатъчно, за да ги настигна. Те могат ли да получат някакъв буклук? Не говоря за този зеления пред мен. Аз тук се дърпам с десетия от половин час и не мога да го мина. Ей, сега чак ще го мина, ако ми даде нещо добро. Ими аз съм в топ 5. Първите финишираха, аз съм пети. Добре. Я да видим. Можеше по-добре да се справя, можеше да съм четвърти или трети. Не, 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 не. Добре, че мога да, да карам, за да го мина тоя. Еми... Първо състезание за годината и този сега ще ми вземе слипстрима и ще ме мине и ще си загубя 10-то място. Нали така? Или няма? Няма, в топ 10 съм. Малена косъм! Малена косъм! Значи, получих Франкенштайн, Хермес, Паундър и лимузина. Как да спечеля? Пак съм доволен. Не печелиш. Просто не печелиш. Така е, така е. Но съм много доволен. Десето място е добре с тия коли. Изглежда много добро състезание. Сега, ако получаваме и много добри коли, ще бъде супер. По принцип, като нещо изглежда твърде добре, за да е истина. Е твърде добре, за да е истина. И това го казах предното клипче. И наистина беше твърде добре, за да е истина. И ми даде само букуци. Сега ще караме и двамата камиончета. Почнах твърде рано, нищо, давайте. На 7 го пускам. Как не го правиш? Направи ли го този път? Не. Аз го правя всеки път, не знам какво ми има. На перфектен не го правиш? Да, всеки път на перфектен. Еми не знам. Накрая... Накрая го изпускам точно. Аз накрая точно почвам да го държа точно в зеленкото и не мога да изляза от тук. Очертанията въобще. Е, нищо, то... Няма особено значение, особено с този стрим, да го има сега. Па първото не знам какво е. Опала... Мале мене, колко назад ме пусна обаче... Айде, братленци, искам вой, да си вой, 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 колко хора се удариха тук. Доста. Айде, към трансформа. Пипирудеца е, на топ 3. Съм на трансформа и... О, ес! Не, ще умрък, о не. Оцелях, оцелях, оцелях. Мале, мале, мале. Те пък как го изпуснаха почти всички? Не знам. Е, what? Боже, удари... стълба. Брат, от какво получих слипстрим? Не знам. А, ти си супресо. Що не казвам? Чо не каза нищо? Щастието обича тишината. Сега ще получиш камион и ще видиш колко обича тишина. Да, знам. Мари, бариерата не успя да се щупи с мотора. Айде, получих букука. Какъв е? Сега ще видиш. Сула. Не, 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 не. А ти? И ти ли? И двамата. И аз се респаунах там. Да, нямаше как да не се респауна. Това ванче няма спирачка.
Еми той и това няма спирачка, моето. Той е гаден буклук. Бате, защо? Ама моето е много бавно! Аз съм стратег и ползвам стълбовете за спирачки. С такива бави неща. Човек, моето е... Въй, въй, отвратително. Моето е по-бавно от твоето. Не дей. Твоето поне е автомобил. Ох, взех слипстрим някакво. И аз съм на слипстрим в момента. Трансформ. До кога? До кога ще издържа без да се обърна? Така. Мотор. О, хубавия мотор, който кара в предното състезание. Yes. По-предното. Давай, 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 давай. Държим позицията. А, не можах да се кача върху кърва. Рикоширах от кърва, човек. Добре, че не ми забави поне. Добре, още един трансформ. Още един трансформ. Туризмо! Не. А така... Виждам дали първия... А, първия с такова! Първия с танк! Как кара толкова бързо с този танк, бе? А, ти си с това туризмо, ти си страш туризмо. Аз съм с по-бързо от тебе. Кво стара... Не, мене храста ме забави. Аз ти видях ти как мина. Ти мина по най-възможно лошия начин. Знам! Мале, какво? О, не. Получи буклук! Кълни, кълни ти, гадина мръсна. Знаеш кой имаш върше обаче, Steve Street? Газ, газ. Стига с тия завой, бе! Няма! Завой! Още завой искам! И сега не, моментът е истината. А, не, слам ван. Ааа, не. Ти не можеш да завиеш, аз не мога да ускоря. Тук е направа, тук е права, тук е права, тук е права! Брат, аре, стига! Получи завой, получи завой! Завой, завой, завой! Виждам завой! Ти виждаш го, виждаш го. Не! Абе, аз защо го взех, това по-зле от тебе, бе. Здрасти, Shadow Freaks. Стой! Стой! Ма то за състезанието има още много, какво правиш? Еми, нищо, моля ти се. На ти завой. И то сложен за теб. Защо па да е сложен? Защото си с One One. Охо, yes, yes, yes. Бате, колко завой, бе! Много! Завивай! Ти е сладко! Не, не ми е сладко! Ще ти е сладко. Ай, бързичко. Има неверно. То мълчи. И е бърз. Какво си? Не съм бърз. От залеза не можах да видя какво се случва. Къде си, бе? Бързам. Напред. Нали не беше бърз, бе? Не съм! Да, ха, не си, виждам ти колата, лъжец! Сгадня ти Лексус! Ела! Смяна, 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 смяна! Я го вземи ти първо! Ектона! Не! Васе, как си така? Не зави! Не зави! Аз съм с камион, аз съм този, който не завива, не ти! Дай моето не зави! Аз завих. Ти си сбързя, нали? Това не мога да ускори, това се хлъзга като пандишпанче. Викам, ти си сбързя фантом, нали? Да, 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 това не е фантом, това е другото. На, на АПЦ центъра. Не! О, да! Пътя, не трябваше от тука. О, да! Стена, спаси ме! Давай, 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 Ванчо, давай, Ванчо! Ванчо, то ти да те трансформ! Предаде... Нека някакъв ми хвана и двамата. Да. Ааа, жена гадна! Не! Сандкинг! Той печели, отново. Човек, Сандкинг е аутдейтнат! Дори твоето да. Е по-бързо! Не е по-бързо, еднакви сме. Нямам думи. Брат, тоя плод, къде се взе да ни развали състезанието, е? Ей!
Беше толкова няма интересно, а той просто си има някакви супер коли и ни скъса. Да, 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 да. Ние такива цяло състезание се дърпаме и аз заминах. Той е Санд Кинг. Да, много по-бързо от Санд Кинг. Чакай, чакай, чакай. Той е ръб, тука го взех много лошо. Еф за мене. Ешко, мисля, че сме еднакво бързи. Въпросът е, че моето се управлява толкова по-добре от твоето, че... Санд Кинг андърстирва. А, мекса, брат. Ето, финишира първия. Не, оплесках си състезанието на края! Не, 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 няма да коментирам. Аз съм втори отново. Няма да коментирам, тригърнах се. Но състезанието беше готово. Ей, сега ми даде инферно за две завойчета, брат! Даде ми инферно с за две завойчета! Можех да завърша трети без проблем. Пет съм. Мале... Аз го прецаках. Виновен съм, си знам. Апаля, айде да ми сега как ще е. Спамеш, спамеш, спамеш. Спамеш, намеш, намеш. Е, не. Перфектно, бате. Нямам грешки, бе. От коста. Забравил сега, съм да спамям. Пич, толкова е лесно. Аз съм с... Айде, искам победа. Че Star предното Sentinel го оплесках. Накрая. Сега ще се поправиш, не бой се. Това май беше... А просто не виждам е... колата си. Просто е медиум. Не е на обиколки. Брат, аз не виждах колата си. Да, знам. Не знам как я удържах моята. Аз дори не разбрах, че съм тръгнал да се завъртам. Не, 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 Делориан, не, Делориан, докато се превърта. Така, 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 брат, така, така, така. Успях да удържа колата някак си. Два пъти катастрофирам, защото не виждам какво ми се случва с колата заради толкова многото хора около мен. Да, наистина има много хора. Храст! Въй, тука формули, мотори, аз пак кръпчето закачих. Какво ми става с тия ръбчета? Не знам. Така. Делориан е! Какво беше това, бе? Вирго. О, Вирго! Това човек. Върго не... е окей. Okay. Не е добра. Какво е окей? Окей е. Не е добра. На магистралата. Е, сравни го, че можеш да получиш режина и... Или кади. Още повече. Дай, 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 моето момче, моето момче! Мали, то с джестър ли, какво е? Да бих спирачка малко по-рано, защото не помня това дали имаш добри спирачки или не. Има, че знам за следващия път. Айде бе, къде е смяната? Не знам, ама това нещо е брутално заправо. Въй... Не чак толкова брутално, 190 е окей, не е. Не е това, което очаквах. Мисля, че ще дигна 220 минимум. Аз съм с 250! Да, вие сте с слипстрим групичка. Аз не мога да настигна никой за слипстрим. Но не знам взех, как! Не знам как взех слипстрим, наистина! Мотор! Айде, най-накрая съм слипстрим строя, ама за дно, брат. Yes! Моля ти се, завой, завой, завой! Алтинце. Защо няма завой, когато съм с мотор? Не знам. Ммм! Аз съм с този хубавия Tailgater 9F или 8. Не, как беше, не? 9R ли? Кво беше? Да, а, сега не, сега 8, за кой 8F Drafter. 8F Drafter, моя грешка. Трансформ? Те пъщи кръстили Drafter. Това какво е, бе? Върчу! Получи върчу? Върчу на офрода, да, за тебе съм. Е, GG! Малко е плъзгавка, ама нищо. Мале, стреса се, че не съм пуснал запис. Аз съм със мъсъл, брат. Аз скипвам. Буквално скипвам частно писта. Да, как няма да скипваш ти с тая кола? Брат, ама осъзнаваш ли, че то няма значение с какво съм, защото аз буквално на ускорението сега не мога да ви дръпна. Да, да, да. Трансформ. Да, точно. Финален. Санчес! Не! Не! То къде ли ти? А ти си с скрамджет! По-добре, че си обърка бутона, човек. Леле, как си толкова некадърен, Василий, не мога да разбера. Леле, не! Леле! Майната! Искам да видиш как се имах! Мале, човек, получих инфаркт. Леле! Искам да видиш как се имах! Чето те гледам, викам си, спечели го 100%. Ви гледам това на броня ми отзад, човек. На калника ми с буст. Мале, как? Перфект. Из... Ти? Това се... Мъкни! Не го направи перфект, нали? На кое го направи? Поне гуд ли беше? 80-90% ми е всеки път. Ужас.
Не знам как става това нещо. Ооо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 . Аз приключих със състезанието. Стига бе, какво направи? Някъде литна, нали? Пусаха ми стрим, импалера ми тръгна да занася, ударих стълб и ме пратиха в едни контейнери, в които нямаше как да излязе и трябваше да респаунвам. Ау... А, импалера е отвратителен, никога не го взима. Да, знам, усещам, карам в момента. Аз затова ти казах доминатор да взема. Аз не знаех, че ще е толкова зле. Аз не съм карал никога арена импалер, карал съм нормален импалер, който е окей. Не, махай се това, добре, аз приключи. Добре. Хелион, окей, джипчен. Хубаво джипчен. Добре, готов съм. Време е да се опитам да ти помогна. Готов е той монстъра. Ще се опитам сега. Ела тука да A-Type, гаден! Не, това не е A-Type, какво е? Мисля да пусна слипстрим на първия. Нещо друго. Кой е първи? Не знам, не и аз. Ела бе, Суадур! Я да видим. Екземплар, окей. Оле, той получи курума, тайм атак! Ау! Обърка пътя! Обърка пътя с курумата! Ага, друг път го ударих това. Брат, играта е мълна. Няма ли да направят писти за трансформа, които не са просто на... в града? Искам специфична писта. Е, типа много искаш. Е, то не стига, че се удари пък и... ме настигна с курумата. Ох, получи ХТВ, брат! Как ще искам много чекпоинт. Да силен, като... в другия... в другия вид състезания си има писти. А, такива писти! Да. Е, защото най-вероятно няма да могат, ако получат автобус, да правят лупинг или нещо подобно. Как да не могат? То това е целта, той сега не мога да минеш от някои места, ако имаш да. Автобус. Да. Айде, АТВ-нце! Първата обиколка е завършена. Спрях записа и почна да получавам адекватни коли. Естествено. Е, разбира се. А, но се удря, защото си, защото пренасилвам колите. Викам си, това е добре, че мога да го завия и изведнъж когато не предава. Мишката ми трепна и не видях завоя като хората. И на коя позиция си? Втори съм от две минути сигурно. И караше си импалер, нали? Да. И как не умря? Е, така как, сейвнах си просто. Айде, вземи слипстрим и се удари, бе. В началото от тебе почна. Отзад, доста отзад. А, разбирам, значи. Трансформ! О, не! Не! Какво получи? Гадното такова бриосо! Има гадно бриосо? Да. А, това дето е като костенурка. Ние не получаваме никога хубавото бриосо. Да, забелязал съм. Истинско бързото бриос. Не знам, какво става. То това е бързо, ама е... Не съм го виждал. Завъртащото се. Дето е костенурка. Чакай, чакай, чакай. Мамко, но те всичките бриосо да изглеждат като костенурки. Махам го, махам го. Ей, сега е важно да получа добра кола. Бриосо 300 тия... ли беше твойто? Не знам какво беше. Супер Даймонд, тая е пак Букук. Супер Даймонда... Ако са го пипнали по управление, може да не е толкова зле. Е, не знам какво са пипали, човек. Не ти го караш в момента. Усеща ли се да е добре? Еми не се, аз карам като се едно карам ски, брат. Лашка се постоянно. Ясно, значи. Режина! Е, моя късмет просто е уникален. И пак за най-дългия чекпоинт съм с най-бавното. Първия нямам представа къде е, дори не го виждам на картата. Виждам само втория и третия. Ела, ела, ела! Не! Тия с мотори с какво ли не ме минават? Въй, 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 въй. Десети, десети. Първата обиколка втори. Втората десети. И чекпоинта сега е чак на Grove Street.
Вау! Справедливост! Така е. Реджината дори не успя да счупи стълб, човек. Хлъзна ме по стълба. Ама аз те настигнах. С какво си? Ти изобщо се създаваш ли се? Не. Просто карах и те настигнах. Вау! Смятай. Просто си караш и ме настигаш, да. Смисъл, нека да карам тролерски, карам си окей, ама не се, нека да се опитвам. Ми... То не е като да ми дава хубави коли, обаче. Дюкс, да. Поредната мъсъл кола. Олеле! Добре, тука направих много голяма простотия, признавам си. Добре. Мерси за самопризнанието. Опитах се да скъся просто. А пак не се счупи. Чепа майката. Какво направи, бе? Това, което предполагаш, че направи. Получих мускул, кола катастрофира. Позай, кой получи още една мъсъл кола. И? Да. Щеше да ме очуди, ако ме беше ти. Трета поредна. Това е знак, че трябва да отида в Америка. Въй, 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 въй. Я да видим. Звъня на попа. Финала е пред мен. Аз съм четвърти, моля. Не, аз звъня на попа. Аз звъня на попа в дупница. Как? От 50-ти станах четвърти. Как от втори станах 15-ти? С Реджина! С Режина! Таковам! С Василек, не се казва Режина, казва се Режина. Ха-ха, Режина! Мусю! Вате! Feels bad. Завърших 17-ти! 16-ти, айде! Перфектно състезание за теб. Професионален спамърджия, перфект! Перфектен! Ей, честито, значи започваш и... добре. Мисля, ще ти даде Режина отново. И ще ти резда главата с нос, разбираш ли? Посмей. Айде. Това трябва да е перфектното начало на перфектният край. При тебе въобще има ли нещо перфектно? Ами... Не знам, сега ще видим. Така. Ще видиш... Нещо, което не искаш да виждаш. Излизам на първото място. А, осъзнаваш ли каква катастрофа ще направим всички сега? Да. Да, направих го, направих точно това, което нямаш как да не го предотвратя. И получи Игнус! Пич, ти на първо място ли беше? А, не, аз да бих спирачки. Аз останах... И как ти спирачки набира, знаеш от колко време бих спирачки не мога да спирам? Е, не знам. А, опресор има пред мен, GG. Така... Айде, моето патънце! Защо не те ще настигаме? Ми вземеш, всички си взимам мизерник. В момента. Всички се движим с 30 км в час. Ти с 300 ли си движиш? Не. Стана ми жал за опресора. Току-що минахме опресор всички като спрял. Въй, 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 трансформ. 300 почти! Леле! Мале... Получих буклук. Да, разбирам. И къде си? Е, минахте ме като спрял! Пич, 400, как да не те минем като спрял? 10 човека в слипстрим, бах ти животните! 10 човека вдигнахме 400 км в час. Изроди такива. А карам перфектно. Кам. Първата групичка съм. Мога да съм с най-лошата кола от всичките. Или втората най-лоша, но съм в нея още. Моля ти се, слип, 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 слип. Първият дръпна. А те защо всички са с по-бързи коли? Отново! Нямам информация. О, първия се удари. Футун, край. Сега ще играем Токио Дрифт. Някакъв ми взима слип стрима, а аз не искам да му го пускам. Еми, то много хора не искат, ама... Каква дилема? Чакай, нагоре ли сме? Не, надолу сме! Брат! Този завой го мразя винаги и не знам на къде трябва да завия.
картата не си личеше, докато не ми излезна по-ярко чекпоинта. Този с какво е? Тази кола не се сещам какво трябва, бе. Да, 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 защо? На него Сънрай, стоя на първо място, бе! Айде, да! Не ми интересувам тръка! Аз сега няма как да го завия това. Няма как да го завия. Няма как да го завия, просто знам, че няма как да го завия. Брат, майната ти пъдал, че ли ми пускаш и слип? В остана това как гъмна? Ще изпусна за влог, какво беше това? Пича, адекватен ли си? Не знам, аз съм пак със същия буклук от преди. Пак със същия буклук от преди. Уау, много забавна игра, аре стига до мен, нека го тоя камион от тази игра, бе! Защо го има? Какво стана? Не мога да мина между колоните, защото не мога да завие. Стъкнах се там и спях 2 минути. 15 секунди, но пак 2 минути. Ще не 15 секунди. Не, брат, смисъл, трябва ли да ми се сипат състезанието? Е, го е тоя буклук! Ей, скапам Volkswagen, ш**! Е, готово ме мина, спокойно, спокойно! Абе, ти към коя групичка караш, бе? Не ви виждам изобщо. Питаш, бе. Не разбрах нищо от въпроса ти. Към коя групичка караш, защото си много бърз, приятелю мой. Ей, говедо! Бегай от позицията, от която си ти, бе! Махай се от нея! Моя е! Изчезвай, бе! Абе, изчезвай, ти казах, бе! Какво ми се криволичи тука, ей? Махай се! Ееее, саман от бавни коли, бе! Аман от бавни коли, разбираш ли? И такава си заслужил само. Гледай го, бе, бате! Моля! Карам перфектно цяло състезание! Как се телепортира в мен? Не съм се телепортирал в теб. Браво, приятно завиване. Стълба помогна. Приятно завиване, получавам и спортни коли тука! Луквай, бе. Служавам ги. Слам трък. Най-гадният автомобил от всичките е! И аз го карах, не забрави. Не ми пука! Кара го направо, нали? Направо го кара. На завой! Ти даже ме кълнеше, когато бяха завоите! Чудесно. Аха, чудесно! Мизерник! О, камион, само това мога ме побърка толкова. Дори да... не, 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 не! И нещо друго, май, какво получи? Паундър! Добре! Ей, Бокук! Дойдохме си на моето. Знаеш какво? Играта не иска да го снимам това. Няма да го снимам, нямаш проблеми. Е, да, не, това не е истина. Мраза и злоба от тази игра. Не е истина, просто. Бате, я бегай 100 паундър, бе! Я си го карай ти в тази джунгла! Лефнах, няма игра повече. Така? Излязох от Файфен директно. Добре. Паундър ще ми дава и сламтрък. Минус монстър. О, джип. Дигнах 400 и веднага играта ти каза, искаш клип ли, бе? Ня ти го, бе! Още 14 чекпоинта, леле, дори има трансформ, че съм жип. Си съм жип. Жипенди. Еее, не, някакъв със супер кола ме мина. Еф, това заслужаваш. Брат, защо няма трансформ? Защото играта е задник. Да, това ми е ясно. Не, пак ръб, пак ръб точно на края. Ето го трансформа, о, първият получил Арси бандито. Да, но пак ще те бия. А, да, аз получих да не казвам какво. Дълъг, много дълъг. Паундър? Стреч! Не. Да, и Арси бандитото е по... Не, Паундър не се бори. Арси бандитото е по-бързо. Май. А, не, не е по-бързо. Няма значение, поне мога да се управлява едното. Няма, не мога да разстигна! Който вземеш неволно слипстрим, заминаваш. Брат, не успях да мина Арси бандитото. Не мога да повярвам, четвърти съм. Еми, джиджи. Еми, завършихме с победа, но не започваме дори и с една такава. Надявам се през годината да имам повече късмет. Ако епизода ви е харесал, щипете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!